От десетилетие майор Неделев е командир на ученически батальон Васил Левски. Налага се незабавно да се евакуираме, има земетресение. Побързайте. Батальонът е разположен в Стрелча и Панагюрище. Пред нашия екип възпитаници на ученическия батальон демонстрираха евакуация на почиващи в санаториум Роза поради земетресение и възникнал в резултат пожар. Демонстрацията не мина и без задължителния в такива случаи кризисен щаб, който бързо взе нещата в свои ръце и осигури спокойствието на почиващите. Пускаме долу, издишваме. Прекъсвам ви занятието. Имаме земетресение. Моля всички дами и господа, без паника, един по един, през вратата. Хайде, госпожо. Това ли е? Всички са, да. Значи, колеги, ситуацията е сериозна, сложна е. Предполагам, че всички сте готови. Отрядите са локализирани и ще действаме системно. Да няма паника. Най-важното е да няма паника, защото балният хотел е пълен с почиващи. Така, някой нещо проблеми. Цистерни, ако евентуално възникне пожар, някой да... Проблеми някъде, в някой от звената да има ли в отрядите. Не, всички сме в бойна готовност, всички са на лице. Отряда е организиран, ще се справим. Всички сме в бойна готовност. Санитарната дружинка, всичко е на лице, ако трябва да повикаме линейки. Да, необходимо е да се повикат, защото не се знае след този земен трус, който е настъпил, дали може да се получи вторичен, трета степен и да... Ало? Да? Да, благодаря. Значи, колеги, ситуацията е сериозна. В южното крило на балния хотел Роза е възникнал пожар. Моля всички да вземем участие и да се обадим в пожарната. Отиваме. Взаимодействието между момичетата и момчетата, участващи в спасителните операции, беше в синхрон през цялото време, което е доказателство за високото ниво на подготовката на тези младежи. Войник за един ден не се става. Това е нещо, което всеки знае. Че професионализацията на българската армия не приключва с премахването на наборната служба също. Защо тогава да не се радваме на ученическия батальон, като на една положителна инициатива, която може да прерасне в организирана мрежа от подобни ученически батальони, които да осигуряват подготвен човешки ресурс за армията ни?
Вие сте майки на хора, които са силно обвързани с армията като такива. Какво мислите за военната професия? Военната професия в наши дни е една от най-сигурните професии и знаем от край време България е такава националност, че без военна професия не може. Това е едно от потеклото на българите. Българският боен дух е живял от Аспарух до наши дни. Аз се чувствам горда, че съм българка и че съм майка на един войник. За мен това е най-мъжката, най-смелата и най-отговорна за мъж професия. Напоследък и за жена. Аз съм майка на 3 деца. Големият ми син е лейтенант в армията. Малкият ми е в батальона на Неделев. Дъщеря ми също е минала през батальона на Неделев, но за мен армията си остава армия. Мъжа ми е също бивш офицер от армията. Сигурността на една държава се дължи на армията, която има държавата. Аз също съм майка на кадрови войник и гордея се, че е такъв, че избра тази професия. Този ученически батальон представлява една много интересна армейска единица. Кажете няколко думи относно това как се появи идеята за нея, как я реализирахте, вероятно сте срещнали някакви трудности. Ами ще кажа, че преди 10 години аз вече смятах, че моята идея вече умира в папките, в документацията, която бях я захвърлил, но общинският детски комплекс, който беше създаден на територията на град Стрелча с директор Надя Нешева и с заместник Пепа Филипова, не случайно споменавам тези имена. По същото време аз служих като полицай в РПУ град Панагюрище. Те дойдоха при мен, като Пепа Филипова беше моя възпитаничка от 76-та година, връзки с обществеността на отряда Млад регулировчик. И ме помолиха да създадем такова подразделение, отново Млад регулировчик, с цел да се намери някакво разнообразие на подготовката и обучението на учениците. Съгласих се и действително след няколко месеца, след идването на общоградски тържества и общоградски мероприятия, в мен се зароди идеята да се създаде още един отряд, и казвам специализиран отряд, млад стрелец,